ще ви покажем специален десерт в чаша, вдъхновен от известния дубайски шоколад. Сещате се, може би ще има кадаиф, ще има пастълчан фастъци И крем. Този, който ние ще използваме, е специалният пудинг на доктор Йоткер с вкус на баварски крем. Събираме най-доброто от изтока и запада в едно. Шанфастъците, кадаифа и, разбира се, баварския крем, който е много любим и у нас. От 750 мл мляко заделям, да речем, около 50 в купата. Там ще разбъркам пудинга, заедно с 100 грама захар. Тук останалото мляко е изсипано вече в тенджерата и го загрявам. Нарязания кадаиф, заповядай. Пресен кадаиф имаме днес, истински празник. 200 грама кадаиф запържвам в 50 грама масло. Почти като дубайски пясък и след малко ще стане много златист, като го запържим в маслото. И това отнема време, защото ако забързаме оборотите, може да изгори, така че по-внимателно с запържването. Може и във фурната, но така ще е по-вкусно. Разбърквам и след това изсипвам при топлото мляко. Охладен крем и разбита сметана 250 мл. Разбърквам хубаво крема, след това добавям сметаната и накрая накълцан шанфастък. Пастълчан фастъци. Тази е подсладена и директно я слагам към охладения кадаиф. 150 грама. Разбърквам много добре. Това ще е основата или първия пласт на десерта. После крем и накрая шоколад. Около 150 грама черен шоколад ще разтопим и накрая ще завършим с накълцани шанфастъци. И после? И после хладилник. Хрупкав кадаиф, пудинг, пухкав пудинг с вкус баварски крем, отгоре шоколад, шанфастъци, просто фантазия. Не е за пропускане. Лесно е, направете си го.